Аз съм Марфа на 8 и днес ще снимаме клипове на Minecraft Survival в село. Както виждате, съм с текстурен пакет. Това ще рече, че всичко изглежда по-различно от оригиналният Minecraft. Но така ми е много по-готино и не мисля да го махам. Днес ще бъдем читери, но какво да направим? Мързелив народ. Много съжалявам за това, но просто става по-лесно и бързо. Така, сега да видим. Така, кирка, добре. Забравих, че изобщо няма айрон броня. Всъщност в тези честове населените може да се намери всичко. Веднъж намерих 2 емералда. Така, сега. По принцип ще читам за такива неща, с които да се здобия за материали. Сега ще отида да събера малко дърво, което ще стане много бързо. Не знам защо ме да там. Но нищо. Мисля клиповете да са по 14 минути и половина, защото програмата, която снимам, не могат да се качват клипове повече от 15 минути. И за това мисля да са малко по-кратки. Така. Това не ми трябва. Всъщност и аз не знам защо направих това. Мисля да си направя мое собствено място, където да се живея. От този хак може да се хаква всичко. Дори времето. Така, сега ще го заключа да е на ден. Но ако мислите, че съм си спрял чудовищата, ще се излъжете, защото няма да е интересно. По принцип си правя в този си къщи от това място. Както виждате, всичко е по-различно. Това няма да знае каква да е къща. Май трябваше да се направя врата. Защото не ми. По-лесно е да читна, но си обещах нещо. Така. Сега да се получа врата. Сигурно след няколко дена ще снимам с тортиният бос. Защото за сега ние не снимаме клип, в който да сме заедно. Дадохме си малко почивка, защото все пак сме ваканция и не искаме цялата ни ваканция да мине в клипове. За това стана така, че за известно време спряхме да правим клипове. Но ние се завърнахме. По-скоро аз де. Опа. Така. Не мисля да правя много широка дупка,
така да кажем. Колкото за легло, чест, печка и крафтинг тейбъл. Да имам за всеки случай. Не, че в селото няма тези неща, освен леглото, но да си имам за всеки случай. Мисля, че това е достатъчно. Добре. Този хак, така да кажем, повечето го наричат, е много полезен, защото може всичко да се читва от него. Дори има неща, които не знаех за тях. Примерно тази печка гори сама, нищо не я поддържа. Което е много изненадващо. В първият момент ми беше малко трудно да го повярвам, но... Добре, нужно ми е торч. Така. Мисля, че е добре. Това е тук. Това е тук. Ето, тази печка ви казах, че нищо не я подхранва. Виж, сами да се убедите, няма нищо. И тя е така за винаги. Нормално направихме нещо както трябва. Ще сложим печката и крафтинг тейбъла тук. Ето така. И ще ми трябва... Айде 2 честа. Защото все пак може да ми потрябва нещо. Ето, за сега ще сложа само един. Какво правя? След малко трябва да си подредя нещата. Трябва и да ям. Така. Да подредим нещата. И да хапнем нещо. Мисля, че за сега това ще ми стигне. Добре. Подслонът ни е готов. Вече може да пуснем времето. Само, че за всеки случай ще се подсигуря, така да се каже. Май не трябваше да слагам това за скоростта. Да. Опа. Това. Това.
Ето сега съм с много повече сърца. И си сложих отвара за нощно виждане, което ще ми помогне много. Благодаря на тези, които са измислили този чудесен хак. Ето сега мога да виждам повече под водата. Вау! Не вярвах, че селските къщи са толкова големи, така да се каже. Я да видим тук какво има. Май нищо няма. Нищо интересно, да. Я тук. Yes! Успях първия път. Така ще спра клипа за малко и после пак ще го пусна. Така се върна, хора. Събрах достатъчно да се направя стрели. Чуди се защо тези села са толкова малки. Или поне на мен ми се падат най-малките села. И това е друго нещо. Скачам като истински заек. Това е страхотно. Ще се опитам да се самоубия. Нищо не стана да му се не види. Но пък иначе си скачам много. Се опитам да се кача от стул като дървото. Вау. Уау. Така, ще мога да се кача на Тадж Махал. Ще се опитам да се кача на колата. Просто ще разгледаме това дъно. Добре, ще отида от задната страна. Не знаех, че мога да скачам толкова нависоко. Чудовищата нямат на представа с кого ще се захванат. Майко. Добре. Но като гледам няма да е зле да се прибирам. Не може ли по-бързо? След малко свършва клипа, а слънцето още не е излязло. Ще вляза, пък каквото ще да става. Много бавно залязва това слънце. Прави ужасно. Но хайде да след малко свършва клипа, да му се не види. Добре, вече мисля, че мога да заспя. Да, мога. И хора, това беше от мен. Ако ви харесал клипа, дайте палец нагоре. Ако ли не, пишете в коментарите. И чао! Довиждане от мен!